Здравейте! Аз съм Ива от Меню и сега ще ви покажа моята рецепта за пълнени чушки с боб. Нужните ни продукти са червен лук, нарязан на полумесеци, сварен предварително червен или бял фасул, нарязани на едро орехи, доматено пюре, домати от консерва, маги зеленчуково бульонче, малко джоджен на вкус и, разбира се, сушени чушки. Първото нещо, което ще направя, е да залея сушените чушки с гореща вода и да ги оставя да набъбнат за около 20 минути. Ще запазя полученият бульон и ще се заема с пълнежа. В загрят зехтин първо ще сложа нарязаният на полумесеци червен лук. И слагам орехите, леко да се запекат и да получат приятен карамелен вкус. Ще добавя и мъничко смлян шарен пипер, в който има букет от аромати и вкусове, които се разтварят в мазнината, така че сега е момента да го добавим. Орехите започнаха да се запичат. Сега ще сложа свареният фасул, ред на консервираните домати, които съм пасирала предварително на паста, доматеното пюре, джоджен, около една чайна лъжичка и купче маги зеленчуков бульон, за да обогатим нашата бъдни вечершна постна гозба. Разбъркваме, за да се сгъсти пълнежа. Време е да напълним чушките. С малка лъжичка слагаме от пълнежа. И ги подреждаме в тавичка, плътно една до друга. Това количество смес е достатъчно за 10-12 чушки. След като ги напълните и ги подредите в тавичка, ги залейте с няколко черпака от бульона, в който са киснали чушките, и ги сложете да се запекат за 20 на минути.